Радо, в каква форма заминаваш за квалификацията и какви са твоите надежди? В много добра форма. След страничата видяхме се на каква форма сме и в момента мога да кажа, че подготовката премина много добре с Гватемала и се чувствам напълно готов. В друга категория ще си тази, която беше по-рано. Как се чувстваш по отношение на това? Чувствам се много добре. Аз и миналата година съм играл на тази категория, просто на края на годината и се чувствам напълно добре. Не ти е чуждо, не ти е... Не. Даже качвам килограми и така. Това означава ли повече, всъщност, като смениш категорията, на какво ще наблягаш повече? Силата, техниката, тактиката, стратегията? Трябва да наблягам повече на бързина, защото те от горе свалят от 67 на 63,5 и са силни и просто трябва с бързина да ги победя всички, както на странжата и така тук. Благодаря ти, успех. Благодаря.